Здравейте, драги зрители! Днес не можах да снимам много, защото ми беше много натоварен деня. И чак сега съм свободен. Но все не сме се бъгнали. И не видим съобщения. Просто някакви грешки тук, нещо ми забива, както винаги. И малия ден да не забива. За толкова не забива, то това ще бъде за рекордите на Гинес. То това... не ми е взело парите. Щях кажа, че не ми кажа, че па нямам бустери. Извинете, ако се чуват шумове отстрани. И сега тук да си вземем някой подиви, където сме в отбор. Събираме си лесно понички. Доста добри сме сърдетнали. Да, не бях толкова зает, че даже не можа да се запиша и за битките. И така... Написах се за двете битки. Днес, като никогаш, това, драги зрители, това никога не е било. Всеки да се запише за битката. Пето място, сборна Сава, взехме си болничките. Най-накрая преди... Извинете за шумовете отстрани. Амофей са писала да спа процедури за... Сега се не правите работи. И да видим, дават ни показатели от чета. Както знаете, нашите показатели са най-добрите. Заби ми, да ти се не види. Букука. Това 13 никога не. Цълкави глупости никога не правете. Иска ви ги за подзиви, но това са най-големите глупости на света. Да си обновиш своите мисии. Това са най-големите глупости. Те не ти харесват и нови, да. Това са пълни глупости. Да вземем малко опит. И да видим как и загуби, ако сме на плюс, това ще е на минус. Тук па минусите, баяста, драги зрители. Така, да откуваме. Ако нещо ни стана твърде дълъг, ще трябва да го правим на 2 часа, защото ако е над 15 минути, знаете какво става. YouTube не ни позволява клипа да е по-дълъг от 15 минути. За което не знам за какво е това, но... Сега да дава без точки при загуба 0 на 31.
Какво? О, някакъв рязък предмет, супер. Тим да си правим показателите след като гледам какво стане. И така тия си. Да. 5 печени 2 подред. Да, той ще има снаряда. Ще загуба. Извинете. Без го подимня. Загуба! Никога не казвай никога. Извинявам се, но гледам тук един матч и може малко да се чуват звукове. Да, това е 100% истина. Еми да, това се снаряд си ми повече кръв. Ама и там се наложени още, да не? Извинете, драги зрители. Извинявам се за шумовете отстрани. 9 лева. Тя си сложи показателите. Ох! Каза ми показатели за 11 лева. Не. И да, сигурно ще намесят рибо. Не, сигурно ще стане да се цели. Вече сме в... и центъра на мръсния град. И бъгнатата херзера. Всичко за... Драги зрители, Тони Стойкова ще има в YouTube, защото тук само ми... Извинете, драги зрители, ма тук вече... този клип на какво стане на нещо, на нищо. Изключете го клипче. Няма. Извинявайте, драги зрители, ще стане тук нещо. Клип ли ще го нарече? Ако това го наречем клип. Ока. Такива клипи не се качват. Извинете, драги зрители, но тук няма да ми се изгуба всичко.
Стига си ми купувала, бе, игро. Не, така да видим нищо. Всичко, от което трябва спомнички. Прети оферти и така. По-скоро защото да ми стане над 15 минути да се заплесна нещо и... Така. Да гледам от офертите. Извинете, тук малко се шумува, така нещо. Е, така да ви изглежда. Не. Тази минус. Да, какво ви учителка Наталия Стоянова? Не се възикам. Така да видите ли, трябва побързаме по бързата процедура. Имаме 4 минути. Знам път на така, как се падне. Трябва да побързаме. Трябва бързаме. Събадеше ключите. Ами сега ще имам да удържа с показателите. Това е Супачев. И това ще бъде всичко от този клип. Аз бях Стоян Петков.